Ако можех да имам едно магазинче с две полички, бих продавал, познайте какво. Надежда, надежда за всички. Здравейте, приятели! Продължаваме с приказките по желание. Тази вечер приказката е отправена от един прекрасен господин Валери Николов, който поздравява своите ученици от първи Б клас към средно училище Стоян Заимов, град Плевен, като им желая да са все така мили и добри. А приказката, която ще прочета, се казва Калинка. А сега слушайте. Царският син, като се връщал един ден от лов, ожаднял много и се отбил на един извор да пие вода. При извора стояло момиче с томна в ръка. Момичето било прекрасно като месенчик. Царският син го помоля да му даде вода да се напие. Момичето му подало стомната и го погледнало с очите си. Погледът му запалил сърцето на царския син и той обикнал момичето. Щом девойката заминала, царския син поръчал на верните си хора да я проследят и да видят в коя къща ще влезе. Един царедворец проследил момичето, познал двора и къщата, дето влязла девойката. На портата стояла стара жена. Царският човек приближил и попитал жената: чие е това момиче? Наше, отвърнала жената сърдито. Велможата се навел от коня и тихо и прошепнал, че царският син много харесва щерка и да ще дойде да я поиска за царица, да се приготвят за сватба, ако момичето им е за жене. Нека да дойде царският син, па тогава ще видим. Все така сърдито отговорила жената. Велможата отминал, зачуден от думите на жената. Той не разбрал, че момичето било сираче, без майка, и тази жена му била мащеха. Жената си имала друго, свое момиче, и него много си обичала тя, а сирачето мразила, защото било по-добро и по-хубаво от нейната дъщеря. Тя клеветяла за варничето всякак пред баща му. Той вярвал, карал му се, а то горкото търпяло и мълчало. А сега, като чула злата жена, че царският син харесал сирачката и ще се жени за нея, още повече е намразила. Трябва да я погуби, рекла си тя, та да оженя моята дъщеря за царския син. Изкорила хитрина как да погуби бедното момиче. Вечерта мъжът се върнал от нивата, жена му го посрещнал още по-сърдито. Не искам вече дъщеря ти, викнала му тя още от портата. Лоша е, мързелива е и срами вече къщата ни. Ето, заради нея взеха чужди мъже да обикалят около двора ни. Отведи я в гората, вълци и мечки да я изядат. На бащата много му дожалял за детето, но боял се от злата жена и не посмял да я отвърне. Какво да прави? Взел човекът с кришо малко хляб в една торбичка и повел девойка. Хайде, рекал и чедо, да те води олелените на гости. На утрото станали рано и тръгнали. Вървяли, вървяли, стигнали до една гъста гора. Бащата подал на девойката турбата с хляб и рекал: стой тук, дъще, почакай ме, аз ще дойда. И оставил момичето самичко в гората. На другия ден дошли царските сватове да искат момичето за царска снаха. Жената стъкмила дъщеря си с нови премени и я извела пред сватовете. Но царският син, щом видял момичето, викнал: не е тази дъщеря ти, друга е, друга е. Тази е царючести ти, тази, отговорила престорено жената. Нямаме друга дъщеря. Доведете бащата, заповядал царският син. Довели бащата. Къде скри другата си дъщеря? Попитал го момка. Казвай истината или ще заповядам да ти отсекат главата. Човекът паднал на колене и разказа всичко, както си било. Не дочакал царския син да доискаже човекът, обърнал коня и препуснал към гората, а онова място,
но нямало никого. Спрял се там царски син, спрял и се питал. Дали е още жива, дали не се изяли вече диви зверове, къде да я търса в тази гъста гора? А девойката била жива и здрава. Когато баща й остави в гората, тя го чакала дълго там. Най-сетне разбрала, че няма да се върне баща й. Помислила, че са го нападнали или изяли лоши зверове и тръгнала из гората сама да търси път да излезе. Но колкото повече вървяла сама, толкова повече гъста ставала гората. Девойката най-сетне видяла тясна пътечка, зарадвала се и тръгнала по нея. Повървяла малко по пътечката и извела на широка полянка, цяло обрасла трева. Из тревата подавали главички ситни червени цветенца с черни капчици по листенцата. Девойката се зарадвала, като видяла полянката и цветята, спуснала се и взела да бере цветя и вие китка. Като свила китката, вдигнала е и целунала цветята. Изведнъж всички цветчета оживели и се превърнали на червени боболечки с черни точици по гърба. Боболечките полазили по ръцете й, по дрехите, по косите й, а тя ги милвала, мислила си за царския син и тихо им шепнала. Ние ли, малки сестрички, ако знаете къде е царският син, хръкнете, кажете му, че съм тук, че го мисля и плача за него. Щом чули боболечките молбата й, хвъркнали и се загубили в гората. А царският се стоял все на същото място и не знаел къде да дири годиницата си. И ето, докато мислил така, цял рояк боболечки налетели върху лицето му и се посипали по ръцете му. Погледнал ги царския син, много се зачудил. Никога до тогава не бе виждал такива красиви животинки, като червени синци от гърдан на девойка. От ръката му боболечките попълзели по седлото, после по гривата на коня, а оттам по челото му и хръкнали всички напред. Почудил се още повече царския син. Пуснал юздата и коня цан тръгнал подир боболечките. Дълго вървял така, вече се мръквало. Когато излезли на една поляна и момъкът съзрял момичето, че седи на поляната със скрита в скута си глава. То плачело и не чул стъпките на коня. Царският син извикал радостно, спуснал се, грабнал премалялото момиче и конят му сам полетял към царските палати. А мъничките боболечки останали в гората. Те са там и до днес, всички им казват Калинки. А децата им викат Калинки, малинки, слагат ги на пръщчетата си и им думат. Калинчице, малинчице, я пръкни ми, покажи ми, на къде ми е щастието. И калинките развояват пъстрата си корупка, простират тънки черни крилца и отлитат към сините простори. Това беше приказката за тази вечер, мили деца. Ще се видим утре. Лека нощ!